успяхме да вземем от всички етноси максимален брой хора. Подкрепят ни всички тотално. Институцията кметската става все по-непривлекателна по простата причина, че надеждите на хората са огромни, правата на хората са огромни. Кметът работи в условия на определени рамки на възможности финансови и възможности като контакти, като всичко. Става много тежко и най-важното е, че демокрацията е хубаво нещо, но свободията не е. Екипната работа е над всичко. Оценката ще оставя да я направят другите. Смятам, че съм човек, който е наясно със себе си. Кой съм аз, какво представлявам, какво имам да правя, знам как да го направя. И предната ми работа ми е подготвила за това, което се случва днеска. Нямам никакви проблеми по отношение на управленската ми работа като кмет. Истинският живот е нещо много просто. Всеки ден сънва, мръква и битовизмите, ежедневието на обикновените хора трябва да се случват с движението на деня, на нощта и така нататък. Нищо ново под небето, а аз се старая и искам всеки ден добрите човешки неща да се случват постоянно на по-голяма част от хората и то всеки ден, а не само по празниците. Хората усещат, че работата на общината е насочена към тях и отговарят с добро, започват да се включват, да дават идеи. Имаме мир, борим се с природните катаклизми, чистия въздух и така нататък. Търпимост и уважение, защото по нашите малките населени места кмета е и лекар, и учител, и свещеник по отношение на обслужването на населението. Обявихме на оперативка на кметовете, че всяко населено место, екипите в населеното место да започнат подготовка на населените места във връзка с предстоящите коледни новогодишни празници. Обявихме, че ще има класация. Класацията ще класира само един от всичките 11 населени места. Комисията обиколи населените места на няколко пъти и се оказа, че най-малкото населено място, село Черешево, спечели първо място и тримата души от комисията и единодушно почета Черешо. Честито! Това е вашата награда. Това не задължава. Радвам се, че и хората от нашата община ще могат да видят този момент, за да видят, че в края на краищата по време на изборите са се избрали екип в Шлеополска община, който е обърнат към тяхните проблеми. Мислим за тях и те могат да бъдат спокойни. Заедно сме страшно много силни, добре ни върват нещата, да ни пази Господ, добре ни нужда. Здравей, добре сте дошли. Заповядайте, заповядайте, заповядайте. Айде, айде, айде. Бъдни вечер е настана, утре е година нова. Хета чака за зарана, вейка дрянова сурова. В огнището блещука, боем пламен и искре, а в прозорче често чука, зимна буря и без нея. Бащата се лепва, дъчерата се много гледа. И към Бога мълчешка благодарност изповеда, че дочакал живо здраво, ново лято без неволи. Стара майка прикадя трапезата и се моли. Снежен прашайната вдига, дядо Коледа пристига. Има той вардел снега, утре ще е простуден. Но виновни ли сме двама, че снега партина няма? Може би се престараваме, 100 партини начертахме. Баба зима прекали, се вали, вали, вали. Как на ме ще си играем, вече той и ни не знаем. Тази бабичка че връста, тях на трупа чак до кръста. Сняг на облак се дига, дядо Коледа да пристига, златна хубава шина, чак от стара планина. Дзън, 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 дзънци звънчат, сладък сън децата спят, но да знаят той ще носи, ще наскачат голи боси и ще дигнат чум без край, дай на мене, дядо, дай, на мен кукла, на стоян топка и не барабан.
зима. Сняг се сипе на звездички, на полете и горички. И земята наша става цяла, като в приказките бяла. Всяка къща е са капак, от чудесен пукав сняг. В нашата страна любима гостенка е баба зима. Хора, зверове, птици гледат сините звездици. Само в планета бяла баба Меца е заспала. Рано, рано от зарана дойде врабче през Балкана и донесе бърза книга дядо Коледа пристига. Той сред нощ ще бъде тука, той по порите ще чука, че извиди всички двори, всички стаи ще отвори. Всеки дом ще благославя с любов и мод и здраве и без много шуми врява, ред поредно се дарява. На момиченца малки, буйки, кукли и дрънкалки, на момченцата добрички чанки, книжки и шинички. Що така се заблестяла и звездица ясно бяла и слъчи прозрачни меки, къпеш днешните пътеки. Грей, ой детенци пълно грея, тази вечер чумо, че ти носи радост свята, радост вечна на земята. Затова съм заблестяла, затова съм ясно бяла. Грея, стой дърво е обово, че е рождество в стол. Искам да поздравя съпругата си и децата си. Първо, защото те първо ме подкрепят и второ, моята ангажираност и заетост по някой път ги лишава от моето присъствие. И извинението не знам дали е най-добрата форма, но моля да бъда извинен към гражданите на Слеополска община. Желая им много здраве, благодаря им за голямата подкрепа. Тяхното доверие ще бъде възнаградено с много работа, работа и работа и отношение към тях и към проблемите. Желаем да се посрещнат най-близките, да усетят топлината на семейството. Искам да вярват в това. Вратата 24 часа отворена за тях. Няма приемен ден, всеки ден е приемен ден. Желая на абсолютно всички от община Сливополе, Република България, честита 2020, успешна, здрава, жизнерадостна, честита, благословена, всичко добро. Година беше една от, може би, най-натоварените години в моя кметски мандат. Затова, защото доста бяха проблемите, които налегнаха община Бобов дол, но аз с помощта на хората мисля, че успяхме да се справиме. Доста беха предизвикателствата, но мисля, че се намери изход от тези предизвикателства. Специално Бобов дол изборите бяха много тежки. Опонентите водеха една негативна кампания. Доста предизвикателства стоят пред нас, за които се борехме през изминалата година, но все още не сме постигнали резултати. Съм с помощта на хората ще успееме. След изборната кампания си дадох сметка, че хората искат техния кмет да работи, искат техния кмет да бъде до тях. Аз мисля, че бях до тях, че работех за тях. За мен хората на община Бобов дол са най-важното нещо, така че и за бъдещия ми мандат ще продължавам да работим за хората на Бобов дол. На всички хора от община Бобов дол пожелавам на първо място здраве и късмет, защото винаги съм казвала, че когато човек е здрав, по-лесно понася трудностите и когато е здрав, нещата се развиват и върват към сполучлив край. От името на Синдиката на българските учители да ви поднеса този скромен подарък в знак на това, че вие много добре работите с нас, много добър партньор сте и всички задачи, които си поставихме с вас, успяхме да ги осъществим. Пожелавам ви все така да сте упорита, настоятелна, все така обичана от хората. Пожелавам ви много здраве, много щастие, много късмет. Радвам се, че бяхме заедно на изборите и спечелихме, защото винаги доброто побеждава. Благодаря ви. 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 Благодаря ви.
и на вас. Благодаря. Една година, която беше трудна, изпълнена с много предизвикателства и емоции за госпожа Величкова и си спечели наградата кмет на годината номер 1 за 2019, съвсем заслужено. Ние желаем много здраве, късмет и винаги да бъде ваш слуга. Тя го прави, за нея хората са всичко. Аз също благодаря. Трогната съм, че получавам тая награда, нали, от толкова много кметове. Една от наградите е при мен и община Бобов дол. Тази награда я посвещавам на всички вас, на хората на община Бобов дол. Аз обещавам, че съм кмет на всички хора на община Бобов дол. Това, което зависи от госпожа Величкова, е направено и знам, че ще бъде направено още повече, защото тя го чувства със сърцето, както аз, ето вълнувам се, която не живея тук. Ми е носталгично за този град и го обичам, така го обича и тя. Пожелавам ѝ да не се предава, да бъде силна. Искам да ѝ честите наградата кмет на годината, защото тя заслужава и много повече. Благодаря ѝ за всичко, което направи за Бобов дол. Успешен мандат, аз съм убеден в това. Младо момче, леле Бобов долче, палкнало, запояло, китно село, леле мало село, палкнало, запояло, китно село, леле мало село, свирея му Бобов долци, сред свирците, леле най-добрите. Свирея му Бобов долци, сред свирците, леле най-добрите. Калканало, запояло, китно село, леле мало село. Палканало, запояло, китно село, леле мало село. Казвам се Величка Иванова и съм читалище секретар на Народно читалище Просвета, 1903 година, град Бобов дол. Богата и разнообразна е художествената самодейност в читалище Просвета. Сме били на остров Лимнос, където за пръв път виждат български състав и много добре ни приемат. И ние прославяме не само, нали, Бобов дол, ние прославяме България. Казвам се Орлин Борисов Делибалтов, от град Бобов дол съм. Председател съм на Народно читалище Просвета 1903 от 2004 година. Удоволствие и чест да работя в читалището. Ние имаме много богата и развиваме богата дейност. Имаме много деца, имаме танцови състави, имаме таекондо, имаме певчески групи и така нататък, което мен само може да ме радва и ме радва. Яс я сака майко сърце, че да, да ми народи, родот майко да ми продължи. От самото начало беше плавен преход от първия към втория мандат, два месеца след изборите. Това ще го запомня с положителната енергия, която усещах у хората, спокойствието най-вече. И резултата, който получихме на изборите, е показателен, че това, което направихме през предходния мандат и най-вече отношението към хората, даде резултата такъв, какъвто аз собствено очаквах.
близо 90% подкрепа. Мисля, че категорично за всичко това, което сме говорили и правили. Тези проекти, които си бяха стартирали и си ги работихме, те бяха основна задача, имайки предвид, че идваше и зимния сезон. Даже вече в момента много от техниката и самите условия не позволяват да работим, но това беше основната задача. И чисто административно, да спазим всички законови процедури, най-вече по отношение на кметските наместници, тъй като знаете, при нас петима от кметовете, които бяха, станаха кметски наместници, спазихме закона и положихме основите на един нов, втори успешен мандат. По отношение връзката с хората, контактите и моето човешко отношение към тях, няма да има промяна. Той ще бъде така, както е бил винаги, искрено, отговорно. По отношение на инфраструктурата, 2020 година ще ремонтираме голямото училище, което си е стар проект, но тъй като имахме много обжалвания и не успяхме да го реализираме, строително-монтажните работи, 2020 година училището, 2020 ще асфалтираме пътя за Семково, също така пътя Краище Лютово и още улици ще направим на територията на цялата община. Както се казва, ако до сега хората усещаха голяма разлика с реализацията на тези проекти, Белица на петата година от моето управление ще бъде топ общината, която съм мечтал да бъде. Честита награда, господин Ревански, да сте жив и здрав и все така за пример. Благодаря много за признанието и винаги сте добре дошли в моята скромна, но развиваща се община. Месец декември е месец на наградите. Няколко награди получих този месец за тази година. Вашата поредна благодаря наистина за признанието, съвсем искрено. Човек се радва на малкото признание. Аз днеска наградих една ученичка за това, че се е представила много добре на едно състезание. И казах, човек се труди, за да покаже и за да докаже на себе си, че може. Живеем в социално общество, е хубаво и останете да го признаят. Така че и малката награда, която получаваме, наистина е още по-голяма мотивация за нас и признание и наистина благодаря от сърце. За настъпващата 2020 година, много знакова 2020, пожелавам на хората наистина да бъдат живи и здрави преди всичко и да са благодарни на Всевишния, че в нашия регион няма природни бедствия. Виждаме какво се случва в някои части и в нашата родина, и в Европа, и в света като цяло. Да го оценяме това нещо и да имаме повод и възможност да съберем на празничните трапези всички, цялото семейство, в кърпа вързани и онези, които са търсили да си изкарат прехраната в чужбина, да имат възможност и време да седнат цялото семейство, цялата фамилия, да се видят и наистина да има една топлина и мир в семейството. Русак Ревански е един за момента успешен кмет на Белица.